Нутриционистът е човека, който помага на хората като цяло да се хранят правилно, да редуцират храненето, ако е необходимо, да обърнат внимание повече на здравословното хранене. Разбира се, то е свързано и да кажем до голяма степен с това, ако човек има да кажем някакъв дисбаланс хормонален или нещо подобно, да се редуцират и тези влияния. Всъщност ти правиш, значи, и менюта. Да, всъщност основното правя е това. Аз правя хранителни планове и много обичам да го правя това, защото по този начин аз държа много пряка връзка с моите клиенти. Гледам да не взимам много на брой, не за друго, защото искам да обърна персонално внимание на всеки един. Проследявам резултатите. Много ми е важно всеки да ми дава обратна връзка. Дали това, което сме пробвали, да кажем седмица, две, месец, как се чувства, харесва ли му, иска ли нещо да променим и вече обсъждаме как да се промени. Но имам наистина забележителни резултати сред моите клиенти. Да, имам момичета, които свалиха над 30 кг за 6 месеца и смея да твърдя, че по един изцяло здравословен и холистичен начин.